Албърт Айнщайн. Един от най-великите умове в историята. Но като дете, почти го смятали за неуспешен ученик. Той проговаря свободно чак след 4-та си година. Учителите вярвали, че има затруднения с ученето. Айнщайн се проваля на приемен изпит за университет, но получава отлични оценки по математика и физика. Той мразил зубренето. Казвал, че истинската интелигентност идва от въображението. Никога не носел чорапи. Смятал ги за напълно безсмислени. След смъртта му мозъкът на Айнщайн откраднат за научни изследвания. През 1952 година му предлагат да стане президент на Израел. Той отказва. Знаменитото уравнение е равно на МЦ на квадрат е написано на само една страница. Айнщайн бил пацифист, но подкрепя създаването на атомната бомба, за да бъде спрян нацисткият режим. Историята му доказва едно – гениалността не се измерва с оценки, а с смелостта да мислиш различно.